Здравейте, мои мали паравани и фенове на Battlefield. Днес реших да направя малко по-различен клип. Като за начало ще ви кажа, ако имате играта Battlefield Bad Company 2, да ме добавите. Пише Доги Менчо, ето горе пише Доги Менчо, добавяте ме. И смисъл изпращате ми request. Отивате в Friends. Цъкате на Add Friend и ще ме добавите. Как виждате, аз имам 6-ма приятели в играта вече. Някои от тях са ми фенчета, други са ми приятели. Значи от феновете ми са ето тези хищника, Денис 989, Глано и Сержант Божидар. И така нататък. Hunted Boss е Алекс, който ми праща игрите на Battlefield 3. А пък Веско 18, един от най-добрите играчи на Battlefield и на Call of Duty от българите. Но това нали да не ви притеснявате. Този клип ще се концентрирам върху ревю на оръжията. Така, както виждате, имате 4 класа оръжия. Всъщност са 5, но ще ви 5 е по-страна. Значи, първият е Assault. Това са ви автоматичните карабини. Engineer, инженера. Инженерите боравят предимно с картечни пистолети. Медикът борави с леки картечници, леки и тежки картечници. Recon, дамек снайперистът, е с, както виждате, снайпери. All Kits са допълнителните оръжия, които са, които могат да замесват главните ви и пистолетите. За да започнем с Assault оръжията, дамек нормалният пехотинец. AEK-971, прилича на калашник. Ето виждате, него може да слагат, значи на всичките Assault оръжия може да слагате Red Dot, Red Dot, ACOG, гранатомет, че са. Значи да, гранатомет. Това е димка, изстрелва димка или пушка помпа, нали, приставка. Имате кратка информация за всяко оръжие, която няма да наблягам на нея. Средни щети нанася, точност някъде около 60% и бързина на изстрели много добра. И имате и кратки статистики, колко убийства, колко пъти сте стреляли, точност и колко време сте играли. Има си бронзова звезда на това оръжие за 25 убийства и така нататък. AEK 971 винтовка е много добър автомат. Следващото е XM8 прототип. Това е оръжие, което най-вероятно ще видим и в Black Ops 2, 3 години по-късно, след направата на тази игра. Както виждате, те има същите приставки, само че са по-различни модели. Като ето тук гранатомета на това оръжие, направен, в смисъл, е уникален за него си, но пушката и мятането, изстрелването на димките е по-така добре. Той има повече щети от другото и точност, ето виждате, статистиката е много добра за това оръжие. Следващото оръжие е F2000 е едно гениално оръжие, обаче не е много точно, не нанася много щети, но пък стреля много бързо. Това сигурно стреля с 750-800 патрона в акрошума в минута. И за него също гранатомет е уникален. Това се слайд, припъзва се напред тази част тук, подпъхва се гранатата и се дръпа назад. Пак има същите други приставки и така нататък. Следващото оръжие е AUG или STG.77. AUG, това е австрийско оръжие. Познаете го от други игри като Counter-Strike, като Call of Duty, Modern Warfare 2, Call of Duty, Black Ops. То също е много добро. Не е много точно. Има така средна стойност на точност, но пък щетите и патроните в минута са, нали, бързината на стрелба са много така добри, завидно добри. Следващото оръжие е AN-94 Abacan. Това е бърз фаер оръжие, което ще рече, че изстрелва по 3 патрона веднъж. Туп-туп-туп, нали, трът. Не е пълен автоматик, не е или полуавтоматик, а е бърз фаер по 3 патрона наведнъж. Нищо специално няма в него, то е руско оръжие, супер лесно за направа, ефтино и така нататък, и е много така, виждате му статистиката, не стреля много бързо, но пък точността и щетите са на 70 някъде и това е много добре.
Следващото оръжие в този за Солта е М416. Това е като това е модел, който използва дизайна на М4А1 и М16 и е като хибрид от двете оръжия. Немско е оръжието, не е американско. Използва пак, нали, същите приставки и така нататък. И статистиката му не е много лоша. Бързина на стрелба и точност е еднаква и щети около 60 на 100. И последното оръжие в този клас е M16A2, което за разлика от Call of Duty е пълен автоматик, 30 патрона и е страховито оръжие. Нанася малки щети, но пък точността и бързината на стрелба просто балансират цялата работа. И не случайно е последното оръжие от този клас. И в следващия епизод ще продължа с инженерническите, нали, оръжия.